Както ви казахме, днес на гости ще ни бъде първият изгонен от X-Factor. За съжаление, това е на мен много симпатичният ми Владимир. Здравей, Влади! Здравей! Знам, че се чувстваш малко кофти, затова няма да те питам, защото това, този въпрос е излишен според мен. Да. Като гледах изгонването и как ти казаха, ти доста така се държа на място. В смисъл, не показа почти по никакъв начин, че ти е гадно. Е, да, разбира се, все пък всичко продължава. Всичко продължава, естествено. Очакват ни все по-добри неща и така. Аз съм позитивно настроен, така или иначе. Понякога точно този, който първи си тръгва, после има най-хубава кариера и с най-много песни и изобщо най-продуктивен става. Да, да. Не знам. Аз съм готов да правя музика, така или иначе, и да се занимавам още с изкуство като цяло, така че. Да. Добре, понеже хората те знаят от X-Factor, видяли се, че можеш да пееш добре, че си талантлив. Аз искам да науча обаче нещо повече за самия теб, като човек. Разкажи ми, откъде идва тази интересна фамилия? Коя? Ами, фамилията ми идва от харватско. Как беше фамилията първо? Зомбори. Зомбори. Да. Нещо като зомби, но не точно. Прадядо ми идва с Фердинанд, тук като негов придворен сладкар. Към... Сериозно? Кухнята му там, да. Запознава се с прабаба ми, която е от Сърбия, тук да. В България. И остават тук. Да. Създават семейство, след това се ражда дядо ми, баща ми и така. Значи ти си царско чедо. Не точно, от двора някъде, от придворните там. Да. Добре, разбрах, че си актьор също така, занимаваш се с театър. Да, аз съм в трупата на Малък градски театър зад канала. А преди това учил ли си актьорско майсторство? Да, учих в надпис, в класа на Атанас Танасов. Да. И реши да се пробваш в X-Factor. Да. Винаги съм обичал да пея и някои приятелите са ми казвали, че се справям добре и реших така да си направя един тест за самия себе си. Да. А по принцип ходил ли си на курсове по пеене? Не. Да си се занимавал нещо по-сериозно? Не, никога не съм се занимавал професионално. Само в академията, където имахме някакви часове и... Там имате по принцип такива обучения има за пеене. Да, Тоест само това ти е само това ти е стигнало, за да се справяш така. Добре, ти откъде си? Аз съм от Пловдив. От Пловдив? Пловдив. Бъде и това Пловдив, много талантливи деца раждани. Пловдив ми е голяма любов. Пловдив е най-добрият град за мен. Какъв Пловдив? Добре, много добре. Винаги там, като отида, успявам да си почина. За разлика от този бързен живот тук в София. Тук не ти харесва за живот? Ами за живеене не, но тук по-скоро за реализацията вече. Защото актьорството тук е силното място за един актьор в България. Добре, това е. Ти си избрал две много така трудни неща за развитие в България. Музика и театър, неща, в които няма почти никакви пари, така да го кажем. Трудно се изкарват. Да. Да, но аз по-скоро съм настроен към това да правя нещата, които на мен ми харесват. Които са някакси вътре в мен. И независимо от това, че няма много пари, важното е да се чувствам добре. Естествено. Така го мисля. Пък те парите така или иначе стигнат. Те ще се дойдат. По един и друг начин. Добре, имаш ли си приятелка? Не. А Маргарита? Какво Маргарита? Еми нищо, аз те закачам, защото когато ти казаха, че падаш от X-Factor, тя те прегърна едно такова много топло и стана почти толкова гадно на нея, колкото и на теб. Ами да, тя е прекрасна. Да. Всички останали също така успяхме да си станем приятели, те са много готини. Наистина и сме си много близки, така че това са едни топли отношения между нас просто. Имаше ли много така напрежение между вас там? Или това го казваш сега просто защото трябва да кажеш, че сте в добри отношения? Но не, в никакъв случай аз не съм усетил за секунда напрежение. Може би защото от самото начало, още първи концерт, още няма кой знае каква конкуренция. Да. И някакси всички работихме за едно цяло, за това първо представяне. Ти беше в трупата на Васко Василев, нали така? Да, в неговата група, да. А добре, той как... Защото той по принцип мисля, че той и Мага играят Саймън Кауъл. Те са така по... По-строгите, да. Да, така е, да. Той помагаше ли ти по някакъв начин или... Да, Васко ми помагаше доста, да. За
изцяло за присъствието, за чисто музикалните части на нещата. Да. Защото аз по време на кастинга, по време на кастингите още като бяха на X Factor, гледах, имаше едно момиче, която вече не си спомням как се казваше, но и казаха, че не става и че тя наистина не пееше изобщо хубаво. Mm. И тя, след като я махнаха, каза, какъв е Васко Василев, че да ми казва на мен. Изобщо имаше деца, които с страшно самочувствие, почти с никакво покритие. Васко Василев си е Васко Василев. Да. Смисъл, всички знаем кой е. Това, че някой му се е ядосал и в изблик на някакви нерви и казва някакви неща, това не означава нищо. А от журито, кой ти е така най... възхищаваш му се най-много? Има ли такъв? Ми най-се възхищавам на Мария. На Мария? Ех, тази Мария, бе, всички, е... всички най-много нея. Еми да, просто... Слушал ли си някакви нейни песни преди да ги харесваш? Разбира се, как? Всички знаем коя е Мария или... Коя ти е любимата и песен? Имаш ли такава? Ами, сама е доста добра песен. И... Тя е балада, такава балада. Да, да, да. Но и новите парчета са супер. Да. Добре, исках да те попитам и за това, за тези формати, които са... Защото до момента сме имали доста такива формати в България. Music Idol сме имали, Pace с мен сме имали, Дивна ни беше преди малко на гости днес също така. Знаеш ли Дивна, помниш ли я? Не. Тя спечели преди години с Миро един конкурс, много е готина. Star Academy сме имали, с всички тези изпълнители, които се явяват на такива конкурси. Да. Имаш ли поглед какво се случва след това с тях? Ами, така, като гледам хората, които независимо кога са отпаднали и какво се е случило с тях или дали са спечелили, просто хората, които някакси го правят от сърце, от сърце и някакси се раздават, Те успяват, независимо дали продължават от самото начало, нали, или ги режат. Да. Просто за тях се случват нещата. Тоест, мислиш, че в това нещо има хляб и... Разбира се. Би ли се явил пак? Не. Сигурност не. Защо? Ами не, не. След като вече са ти отказали, мислиш, че... Да, пък и аз стигнах достатъчно напред. Чувствам се окей. Мисля, че няма смисъл да ходя пак на някакъв такъв формат. От тук нататък с какво продължаваш? От тук нататък ми предстои премиера в Малък градски театър ноември месец. Така ли? Коя постановка? Изобретателната влюбена на Лопе де Вега. Иха. Режисьор Елена Панайотова. И какво играеш там? Там играя главната роля, Лусиндо. О, ти си главната роля? Да, един много влюбен младеж. Много влюбен в кой? В себе си? Не, в една девойка. Ага. И има песни, танци, фламенко. Така че ще е забавно. Може да танцуваш фламенко, значи? Да, сега се учим там на такива неща. Иха! Ама напреднал ли си или те първа започваш? Ами, покрай X Factor малко не съм много напреднал, нали? Малко ти взеха от времето. Да, да, и как сега ще танцува фламенко? Еми, те са сини такива пози, с ръце се преплитат. А, вярно, да. То нали е испански танц? Тропане, да, севилиана и така нататък. А, супер. Ами добре, аз ти пожелавам много успех от тук нататък. Ти си първият ни гост от X Factor и мисля, че си много готин, че имаш публика, която ще те харесва за в бъдеще, така че ти желая успех и да ми дадеш покана за първото ти представление. Задължително. Добре.